Дай, не спирай толкова рано. Изпревалил вече. Малко да му стигна на завоя. Чистачките карат кал явно. Добре да им фърля малко. Треперят ми ръцете, не му снимам. Оп, айде! Дай му, така. Един. Единия, дай. Ще го затвори копеленцето, затвори го. Да, изпревари го. Дай сега тук на този. Гегата. Ще ги изпревари. Точно. Айде и тия двамата пендели. Това е отпред един Нисан, отзад един Ровер. Мале ма кал. Кал, виж къде отидеха отстрани, чак. Той пробира по чистото, така и то замина. То отби нещо. Нисана отлетел вече. Види. Скивил ни подскачат към такова. Мале цялата кола е в кал. Мали! Ай тук на този завой Нисана. Да, влезе в завоя. Айде кой ще излезе първи са. Няма шанс то с Нисана да мине. Оп, айде! Колко е пред него обаче? Добре мина през коловозите. Много добре. Браво. Да, сега ньока. Ей! Нищо и няма, добре беше. Аз я гледам тук на зума. Подбодено са много. Не, добре мина. Значи това, виж, от левата страна това да мина по-добре. Не мога да го гледам, че сега да не ги сним тех. Настигат другата група. Стигат другата петица, да одим на завоя. Чакай да само е тук имам един завой да ги видя как ще излезат от там. Жълтото от предната петица. Едно бело. Предната петица. Сега трябва да се появят те вече. Не. Не са ли те това? Не. Не, това е друго. Това е един бълболер, дето го бърка. Да, ти предния път го объркахме. Там явно долу има някакво въртене покрай танкинг зоната с локвите големите. Има, да, долу се върти. Преди да до тук горе. Еге, бе! Еге, виж.